Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Връщаме се в залата на Национална спортна академия в София, където ще проследим и второто полувреме на двобоя между отборите на УНСС и Варна Сити. След първите 20 минути, 2 на 1 за варненския тим, след попаденията на Василев и Стоянов и един драматичен рикошет в 16-та минута, с който домакините от УНСС се върнаха в матча. Така че не очакваме едно изключително второ полувреме. Ето го и първия сигнал на рефера Димитрина Милкова с колегата Иво Ценов, делегат на Българския футболен съюз Дойчин Баков. Да видим кои започват в двата отбора. Добре ще ги различават и домакините от УНСС, за тези от вас, които по-късно се включили в нашия ефир, с бяло, черно и бяло. И цяло син спортен екип са гостите от Морската столица. На вратата за УНСС с номер 1 Мариан Ангелов, 20 Кендерян, 12 Дачев, 19 Юли Дермански и номер 69 Ханев. За варенци 15 Петров, 16 Василев, 10 капитана Димитров и 4 Диан Стоянов. На вратата Илиан Илиев. Наставник на Варна Сити Димитър Кръстев. А за УНСС играещ треньор в днешния двобой е Иван Стоилов. Да видим сега, много по-добре започнаха и влязаха в матча на варненци. През втората част обаче, че УНСС е по-оптимният им до момента. Статично положение в тяхна полза. Тук е важно да уточним, че само с два резервни играчи са Варна Сити, така че никакъв избор, почти никакъв за Димитър Кръстев, докато 11 са в тимове или за УНСС. Така че със сигурност имат повече опции. Пред себе си столичани. Юрий Дермански с номер 19. Кендерян добре блокиран там. Тук мисля, че двойен рикошет се получи. Имаше една спорна ситуация в края на първото полувреме, но след като изведахме за Ваня Кадан, се оказа, че е правилно било решението на съдиите. Сега Диан Стоянов с глава, но много навреме излезе, скъси дистанцията между двамата. Мариан Ангелов, опитен вратар. Димитров към Василев. Изтласкане обаче от полето. Дори загуби контрола на топката. Има ли нарушение от негова страна? Да. Много близо бе рефера Иво Ценов, така че трябва да се доверим. И сега е възможност, ето да видим още една ситуацията. Ами мисля, че играе за топката, но и закачи. Имаше се прекосновение между двамата определено. Дермански с номер 19. Добра възможност и за пряк обстрел. Също така и за комбинация. Съветват се сега двамата съдии, Димитрина Милкова и Иво Ценов. Най-вероятно ще стреля директно. Дермански, да видим. Точно така шут, без проблем за вратаря Илиан Илиев. И топката спратена до другата врата. По-активно започват домакините, видимо е. Ханев. И основният двобой е много активен при успеха с 5 на 4 срещу Черноморемания. Изключително малко обидно публика за двобой от Националната лига по футзал. Не знам, този почивен ден. Явно имат други занимания столичани. Предишни ден и преки предаване от зала Владислав. Така, дори малко публика, но в сравнение с тази, която е тук, доста повече. Продължава атаката на белите. Без проблеми за Илиан Илиев тук. Изминаха 2 минути вече във второто полувреме. Продължава вратаря на варненци с тези дълги хвърлени топки напред, които 90% от случаите
не носят успех. Но явно такава е тактиката, която са избрали. Хане, блокиран. Дермански. Шут над вратата. Внимаваше Илия Илиев. Прецени, че топката е далеч от неговата врата. Капитана на гостите сега Димитров. Размина се с топката. Съвсем малко остана да открадне тук. Номер втори, Цветомир Димитров. Ханев, хубава комбинация, хубав пробив. Смени посоката с удар с левия крак и така близко премина покрай гредата. Следеше неговите действия Илия Илиев, но за пореден път показва, че това е най-активният играч в редиците на УНСС. Сега избяга топката на Диан Стоянов и страни от целта. Първа атака бе това за варненци. Едва в четвъртата минута на това второ полувреме. Отново Илия Илиев, този път неубедителен, имаше възможност за добавка тук на номер 12, ако не се лъжа. Виждаме, че Кендиря се е появил на терена с номер 20. Но той ще изпълни сега. Сблъсък между него и Цветомир Димитров. Пресрещнаха си колената. Нека да видим още веднъж ситуацията. Застана на пътя Цветомир Димитров. Наниза се буквално Кендиран. И възможност отново за заучена комбинация за столичния тим. Поеха си глътка въздух двата отбора. Особено важна е тя за Варна Сити. Да не се повтарям вече с изключително камерен състав. Само 7 играчи в тимове или срещу 11 на УНСС. Да видим какво ще измислят сега домакините. Отлично в чиста позиция бе оставен Юрий Дермански, но не стреля по най-добрия начин. Капитанът на Варненци Димитров, продължителен рейд. Най-вероятно ще стреля Ники Иванов. Не се разбраха с Диан Стоянов. Съвсем друг бе замисъл, но усмивка виждам по лицето сега на Димитър Кръстев. Така приема с така шеговит стил тази неразбория в неговия състав. Пълна смяна в състава на УНСС. Появи се четвърката с играещия треньор Иван Стоилов. Стаменов номер 21. Капитан Александров 8 и 10 Личков, най-опитните. Добре разиграва тук домакините, но това е до полето, където са се позиционирали гости от морската столица. Още няма добра възможност за удар. Сега игра с ръка, струва ми се, на капитана на Варненци, точно така, Димитров. И отново добра възможност за УНСС. Тази пета минута от началото на второто по време, да видим дали ще има директен обстрел или ще комбинират. Личков. Не можах да разбера какъв е замисъла. Никакъв ефект обаче от тази добра възможност за столичание.
без проблеми тук за капитан Александров. Вече по-високият е от нисичкия Диан Стоянов. Далеч съм от мисълта, че Иван Асити ще пази този резултат. Така крехка преднина. Тук по-скоро заучено положение. Само трябваше да подложи главата си Цветомир Димитров. Той го направи да облиза буквално косата му, тъй че можеше да се стигне до нещо опасно. Бързат варници и отново безадресно напред. Не е доволен Димитър Кръстев. Виждам по физиономията му. Сега добра възможност за Стаменов. Изостана тялото назад и вместо да затрудни максимално Елен Илиев, дори не успя да отправи удар. Отново поредната изсипана топка. Много трудна за овладяване. Се разбраха тук за двойното подаване Личков и Александров. Топка за варненци. И тук неразбирателство. Много грешки и двата отбора. Тези първи минути на втората част. Хубав удар на капитана Димитров и добра намеса на Мария Ангелов. Показва оптичен рефлекс. Просто разтакаване тук в тези минути, които може да отбележим само при секунди. Хубаво е изстрелна капитана на варненци, спасен от Мариан Ангелов. Сега скоростна комбинация от тяхна страна, но добре се намесиха и столичани. Играещият треньор Иван Стоилов между четирима. Хубав пробив. И накрая без затворен реши да стреля. Много той изпълнява към Стаменов. Добре разиграва тук. И реши да не рискува Ники Иванов. Изтича вече 26-та минута на двубоя. Казах ви вече първи от 8-я кръг на Националната лига по футзал. Среща, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. УНСС, Варна Сити 1-2. Има достатъчно време за промяна. Стаменов отново. Добре задържа играещият треньор на столичани Иван Стоилов, но добре се бранят и варненци. Тук хлъзна се Илиян Илиев, но много бързо се усети. Задържа топката в наказателното поле. Преса. По страна на домакините, добре се измъкна Петър Петров, който доста време си почиваше, и Василев също. Събрали са сили. Тук играч на Ники Иванов е това, на земята. Превила се там Димитрина Милкова, ще се изправи. Не се видя по най-добрия начин, като че ли с ръка и неволно, може би. Личков е закачил лицето на Ники Иванов, който се изправя, разбира се, че няма нищо сериозно. Ето още веднъж, да, точно така.
Не мога да се реотруд дали имаше умисъл или не, но обикновено имаше съприкосновение между двамата. Съдията Димитрия Милкова бе много близо до ситуацията, така че е отсъдено, надявам се, по най-добрия начин. Владислав Ханев сега. Смени се отново другата четвърка за УНСС. Дърмански, Ханев, Кендерян и Росен Дачев. Кендерян. Справиха се и тук гостите от Варна. Не справих Ханев тук. Подсигуриха се двама играчи на Варна Сити. Първо Петров, след това и Ники Иванов, ти да му помогна. Затвориха съперника до точнината. Кендерян отново. Търси позиция Ханев. Най-вероятно отново той ще стреля. Грешка на Дърмански, възможно за контра. На сините бързоногия Стоянов застана с тяло, обаче много добре Кендерян пред него. И отново Ханев стреля през човек. Нямаше никаква видимост Илиян Илиев, затова се и кара сега той на своите съборници. Ако топката бе в очертанията на вратата, със сигурност ще има неприятности. Вземем 29-та минута на двобой. Нарушение сега в централната част на терена. Василев го извърши. Сега ще видим и жълт картон за някой от скамейката на варненския тим. Играта бе подновена, най-вероятно на Василев. Точно така, жълт картон за играча с номер 16. Валентин Василев. Бърка тук Димитров, възможност отново за домакините. Дърмански, чиста игра тук на Димитров. Сега се извини на своя съперник в бяло, който се изправя. Още веднъж ситуацията. Юрий Дърмански с номер 19. За много добре с топката игра. Играчът на Варна Сити, така че абсолютно никакво нарушение. И правилна преценка на новата съди. Сега Ники Иванов. Самотен в предни позиции и нищо. Започнаха да бързат вече домакините. Но Иванов търси пространство да стреля с левия си крак. Много малък ъгъл, стреля се пак Димитров. Мариан Ангелов и тук с гърди отлично Илиян Илиев. Вратата обаче му е празна. Сега жълт картон за Ники Иванов, който се опита да възпрепятства изпълнението, за да може неговия вратар да се върне. На вратата тактическо нарушение. В средата сме на това второ полувреме, което е просто по-малко интересно, колкото първото. Където имаше и повече ситуации и три попадения. Тук все още чакаме гол. Първи за това второ полувреме. Със сигурност инициативата до края ще бъде в домакините от УНСС, които с повече играчи на разземната скамейка и с по-големи амбиции. Илия Илиев сега без проблем. Слаб бе този удар. Спечелил някоя друга секунда. Рисковано връщане. Ханев бе много близо и дебнеше там.
Отново Ханев. Никива много добре застана. Продължава пробива и елиминира двама играчи, но загуби след това териториалното си преимущество. Цветомир Димитров. Към своя Стефан Милник, капитана на тима. Сега в игра се появяват Стаменов и номер 77-ми Руслан Богданов, който много рядко виждаме в игра. Емили ще има шанс за изява той. Ще се възползвали по най-добрия начин. Исти първа минута започва на тази среща. Улицата се срещу Варна сети 1-2. Тук не се разбра какво искат да направят столичани. Прекъсване сега. Да видим. Какво ще измисли Димитър Кръстев, наставника на Варница. Видяхте до него и треньора на вратарите Ивано Маринов, а тук е щаба на УНСС. Иван Стоилов явно ще промени тактиката. Не носи успех, докато вие наблюдавате най-интересните моменти от това второ полувреме, които не са много. Ето един от тях. Твърде слаб и без проблема удар за Илия Илиев. Ето това беше доста опасно. Простреляния шут на Ханев, който тук отново затрудни Илия Илиев. Определено териториално надмощие на УНСС, но не е материализирано. Александров спечели сега двубоя на втория етаж, но след рикошета Иван Стоилов ще е личен пример явно напред към капитана Александров. Заедно с него Стаменов и сега за първи път вместо Личко виждаме Богданов, който е стопката в момента. Добра игра на Василев отбрана. Този път удачен се оказа хора с хвърлената напред топка. Добре гардира Василев. Нищо не се получи при тази атака. Битка преди в центъра на терена предимно и затова няма и толкова интересни положения и опасни ситуации пред двете врати. Затварят играта варнаците. Видимо доволни от резултата до момента. Технично се опита сега Никиманов да преодолее капитана на домакините. Не успя. Богданов. Не виждам с какво помага това на тима си. Се е впечатлил с нещо. Сега ще има ли сигнал, да. Голова атака според Варна Сити е спряна. Ники Иванов излезе сам срещу Марина Ангелов. Видяхте бурната реакция на... Тоест аз виждам от тук. Димитър Кръстев си изкара яда на една бутилка с вода. Може би закъсня с отсъждането си Димитрина Милкова. Ще видим на повторението. Сега отново спор между рефера Иво Ценов и Димитър Кръстев. Основанията са на варенци, че така им бе спряна голова атака. Продължават разправите там, все пак се успокои малко Димитър Кръстев.
Виждам на вашите екрани. Гледа лошо. Другият тренер се е Иван Стоилов, който е на терена. Но и това не помага за столичния тим. Стаменов към Бобнов. Хубаво замисъл. Александров искаше да избере своя играещ треньор сам срещу вратаря. Александров. Задържа и Стоилов сега. Добре, добре са групирани в фаза защита варненци. Не оставят много пространства. Възможности за стрелба към вратаря Илиян Илиев. Сега намери такава. Стоилов стреля, но много внимаваше. Възможност за контратака и тук завършващия пас на Василев. Може да бъде малко по-точен за Димитров. 7 минути до края на тази среща. След 33 изиграни в залата на Национална спортна академия. УНСС се продължава да губи с 1-2 от Варненци. След ранните попадения на Василев и Стоянов. Безадресно. Денешно продължава да упорства с тези безмислени предмени топки напред. Ханев много силно си повери топките. Никакъв шанс. Възможност за контра сега. Много лесно бъдат топките. Ники Иванов бе фаулиран тук. Да, тактически нарушение от капитана Александров. И жълт картон за играча с номер 8 в бял спортен екип и прекрасна възможност за Варна Сити тук. Силна е ляв крак на Ники Иванов, най-вероятно ще влезе в действие. Точно така, без държан в гръб. Абсолютно категорично нарушение тук за капитана на УНСС. Да видим какво ще измислят сега. Бърза оперативка на играчите в синьо. То нямаше кой знае каква изненада, че именно играча със силно и ляв крак Николай Иванов ще изпълни. Доста трудно за пряк обстрел. Може би ще комбинира, да видим. Точно така. Нищо не се получи. Петър Петров усетиха ги. Играчите на УНСС. Отново не се разбраха. Издържат ли физически? Играчите на Варна Сити, това е въпроса. Още 6 минути и 20 секунди до края на мача. В крайна сметка може и да се окажем прави с прогнозата си, че тактически ще се опитат да затворят играта и да запазят макар и крехка тази предина. Си е предина, което може да бъде и първа победа в шампионата за Варна Сити, само с една точка и то срещу Левски, спечелена в Морската столица още в първия кръг, 4-4, изключително зрелищно равенство, което отново наблюдавахте в нашия ефир. Сега да видим Дермански, отказа се да стреля. Игра с ръка, да. Последния момент Илиян Илиев, призна се, той вдигна ръка. Трябва да има спортменски дух. О, Дермански. Добър финт. Възможно за волето на Ханев. Стреля той, не по най-добрия начин. Сега ще излезе ли Мариан Ангелов? Да, излезе. Пита се да го финтира там Цветомир Димитров. Не успя да намери. Виждам точно пред мен Ники Иванов. Доста тежко диша, явно са на предела на силите си вече варненци. Но трябва да
Държат още около 5 минути. Невероятна възможност за Кендерян. Затвори го и не Илиев, топката отскочи, но не се ориентира по най-бързи начин. Отлична възможност за УНСС. Пропиля играча с номер 20 Кендерян. Малоханев. Задържа капитана на столичани Александров към Кендерян. Успяха да изнесат малко по предни позиции. Играта варненци. Чисто сега загуби Ханев. Грешка Петър Петров. Отлична позиция за Петров и имаше и далеч по-добри варианти. Пред него стреля право в тялото на Мариан Ангелов. Тук можеше и да така наглузни везните сериозно в полза на Варна Сити, но така не е опетността му. Няма се оказа решаваща. Сега Дермански срещу Стоянов. Нарушение на или не е? Не. Чисто е играл Петър Петров. Шпагат за топката. Капитана, това си играещия треньор Иван Стоилов. Не се разбраха сега с Ханев. Който много е импулсивен. Ядосва се, че не е получил сега точен пас. Явно изживява всяка една ситуация. Или Илиев отново, да. Ще прати топката и отлична игра с глава на неговия колега Мариан Ангелов. Показва различни приеми. Много добър вратар Ники Иванов. Сега отнема топката. Търси позиция за стрелба. Прави го и отново прекрасна намеса на Мариан Ангелов. Това е човека, който държи се още в матча. Унесе се след няколко добри изяви от негова страна. Малко повече от 4 минути до края на тази среща. Което най-вероятно няма запомнено с висока резултатност, но много битка. Всяка педя от терена. Продължава да владе топката. Варненци. Иванов. Ще се върне сега към Илиан Илиев. Той изчаква до последно времето, което може да сдържи топката. Измъкна се. Браво на Петър Петров. Отново възможност за стрелба. Прави го. И този път доста по-слаб бе негови удар, но в очертанията и трябваше да се намества Кендерян сега. Без прян с тяло от капитана на Варненци. По-малко от 4 минути до края. С наближаването на финалната сирена и зачистяват грешките на столичния тим. Василев. Отлична позиция за Диан Стоянов и отново герой се превръща Мариан Ангелов. Рискуват вече играчите, но не са се занимариха играта в защита и това може да ми изиграе лоша шега. Хубаво така пространно центриране, бикал или подаване Ники Иванов. Тайм-аут за УНСС, явно играещия наставник Иван Стоилов сега ще очертая схемата за финалните 3 минути. Ето това пък е основката в така, бих казал, минорния лагер на Варна Сити. Ето и стрела и поредната добра намеса на Мариан Ангелов. Ханев. Опитва той от всякаква позиция и дистанция. Без подготовка. Ето тази ситуация, за която спореха от варненския тим. Дали имаше нарушение Ники Иванов или не. В крайна сметка, край на това прекъсване. И очакваме сега решителните последни финални 3 минути на този двобой. Ето, рискуват вече, затова без ето това прекъсване. Без вратар играят УНСС. А виждате, с жълта фенелка играещия треньор Иван Стоилов в ролята на жокер. Така че петима полеви играчи за УНСС. Рискуват, тъй като знаете, при една отнета топка, празната врата, приточен удар, няма никакъв шанс да успее да се върне вратаря. Но видяха, че няма да стане по лесния начин, затова опитът и по-трудния.
ако имат добре изградена тактика при такъв начин и силна игра, може да им донесе успех. В момента не мога да стигна до ситуация за удар. Ето, сгърши сега. Играча в бяло и много бързо успя да се върне и отлично изпълнение на Илиян Илиев. Много важен гол в тази 38-ма минута, прави резултата 3-1 за Варна Сити. Имаше протести от страна на УНСС. Надявам се, ще видим ситуацията отново. Протестите им са дали изпълнението е било на аут или на странично хвърляне. Виждам, че на таблото вече е обелязано. 3-1. Две минути и 45 секунди на разположение за УНСС. Много по-трудна им става задачата вече. Рискуваха, продължават да рискуват. Няма какво да губят вече. Дали... Сега, ето, възможност отново на празната врата. Усладимо се явно на стража на Варна. Се опита за втори път да накаже съперника си. Едва ли са планирали тази загуба от УНСС, но... И в снощния двобой срещу Левски Варна зъби, въпреки кадровите проблеми, показа, че е много близко до спечелване на точка. Сега вече е само на 2 минути от първа победа. Веднага Кендирян обаче връща едно попадение. Прави резултата 2-3. Ето заплита се този матч в самия край. Много бързо УНСС успяха да върнат този гол. И сега отново ще треперят до последния сигнал. Изнервени са играчите на УНСС. Всяка секунда им е ценна. Продължават да разиграват сега с Жокер Иван Стоилов. Отново прекрасна намеса. Разтегна се Илиян Илиев, спаси своята врата. Така ще бъде до последната секунда. И ето равенство 3-3. Тук не се разбраха в защита. Много бързо върнаха две попадения. И виждате как бързо се сменят ситуациите. Не видях точно кой е в тази позиция. Дали Стаменов или Ханев. Виждате какъв драматичен край на тази среща. Само за минута и половина 3 гола. И Варна Сити отново е на път да пропусне записването на първи успех. Сега от своя гледна точка. Те рискуват. Илиян Илиев напусна. Петима поливи играчи в синьо. Срещу четирима за УНСС. Рискува Димитър Кръстев. Идеална възможност за столичани, пропусната от тях. Върна се Илиян Илиев на вратата. Кендирян сега не се съсредоточено. Какъв финал на този двобой? Ще рискувате, да, този път УНСС в атака без вратар. Наистина много, много да съжаляват играчите на Варна Сити. Две минути преди края имаха аванс от две попадения. Пропиляха ги твърде бързо и твърде лесно. От друга страна пък не се рискува максимално. Няма нарушение сега, но не успя да отправи удар Ники Иванов. Разиграват последни секунди на двобоя. Дермански, шут на Кендирян. Добра намеса на Илиян Илиев. Отново атакуват домакините.
Трябваше да стреля тук. Няма вратар, се още удари. Неточно изпълнение. Диан Стоянов 30 секунди преди края можеше да донесе успеха на тима от Морската столица. Късно се разиграха двата отбора. Въпреки това ни предлагат много интересен и драматичен финал. Последни секунди. Атака на УНСС. Шут на Дермански. Имаше рикошет. Ще имате възможност за още един удар или... Юрий Дермански. И в този момент чуваме последния сарийски сигнал. Държат се и двата отбора за главите. Драматично равенство 3-3 между УНСС и Варна Сити. Поздравяват се сега двата тима. Докато наблюдавате най-интересните моменти, ще се опитам да взема и мненията на двамата треньори на УНСС и Варна Сити. Бяхте на коса от първа победа. Голяма драма накрая. Как ще коментирате матча? Всеки матч вече не свикнахме, така че нещо нормално за нас. Съжалявам, че пак изпуснахме победата. Може би заслужахме този матч наистина малко повече от противника, но играта се играе на гол или на положение. Започнахте много мобилизирано, концентрирано. Поведохте дори 3-1, говорихте 2 минути преди края. Да, но футзала е така интензивна игра, която всеки един момент може да се промени резултата в другата страна, така че това е нещо нормално. Бяхте и само с 7 играчи, все пак да отбележим. Никаква вариативност за вас? По принцип, момчета играха доста добре, искам да ги похваля. Държаха се мъжки. Искам да изкажа моето разочарование от съдийството от двата дена. Мисля, че основната причина за създаване на напрежение в мачовете е в тяхното отношение към играта. Не може длъжностите лица да, според мен, да създават излишно напрежение. Все пак последния матч за годината, предстоят празници, едно пожелание, какво да очакваме от Варна Сити през 2020? Имаме достатъчно време да се подготвим за втория сезон, така че ще се борим до края. В смисъл, ние сме настоящите шампиони, така че правим всичко възможно да се изкачим и напред и да участваме в плейофите. Благодаря, желая ви успех. Това беше Димитър Кръстев. Сега очаквам тук до мен Иван Стоилов, играещият треньор на УНСС. Голяма драма, последни минути, 3-3. Съжалявате, спечелихте ли една точка, загубихте ли две? Със сигурност едната точка сме спечелили, дали сме загубили две. По показаното днеска смятам, че матчът нормално завърши наравно. Макар че имахме много положение и изпуснахме много положение днес. Много добър матч на вратаря на Варна Сити. Но така е. Аз и вчера казах, формата е такъв, че всички отбори сме равностойни. Два матча, с нощ сме играли до 10 часа, днес играем в 11. Не сме много възстановени. Имахме и няколко контузени човека, които играха с травми матча и това даде отражение. Ще изумувате като трети. Доволен ли сте? Щом сме в четворката, значи е добре. Има какво да се желая. Ние и физически имаме така. Може би сме отбора с най-слаба физическа подготовка до момента, но имаме време да коригираме нещата. Надявам се и момчетата така да имат възможност след празниците да се събират по-често, за да стигнем нужното ниво. Какво да очакваме от УНСС през 2020? Аз се надявам да се класираме за плейофите. Това ни е основната цел. Да успеем да се подготвим добре за тях, защото там в два матча, реално, силите са изравнени. Имаме сили да се преборим и за нещо по-голямо. Благодаря, успех на Иван Стоилов. Това беше всичко от залата на Национална спортна академия. Зрелищно, драматично равенство. УНСС Варна Сити 3-3. А след кратка пауза не пропускайте от 13.30 дербито на кръга между отбора на Левски и Черноморе Мания.